Здравейте! По принцип съм съгласен с съдържанието на клипа, който сте заснели. Стори ми се, че през цялото време обсъждате обида, нанесена от външен за семейството човек, някой колега, познат, приятел или напълно непознат. Интересно ми е какво казва стоицизма, ако в семейството имаме близък, родител, партньор, дете, брат, сестра, който е по-темпераментен и често изпада в обиди към близките си. Тези обиди засягат много повече, отколкото непознат или колега да ги изрече. Това е един коментар, който открихме преди време още под, може би, най-популярния ни досега клип от канала, как да не се обиждаме. Тема, която очевидно интересува много хора и до ден днешен клипа се гледа дълго след публикуването му и изглежда, че това ще продължи да е така или поне се надяваме. Явно хората намират полза в стоическите съвети за това как да не се обиждаме и да живеем по-спокойно. Здравей, Петре! Здравей, Стефане! Аз мисля, че ние с теб сме доста добри в това да не се обиждаме, особено как практикуваме осъзнато стоицизъм. Да, така е. Преди това аз не бях такъв човек и често се обиждах от какво ли не и от кой ли не. И стоицизма много ми помогна да превъзмогна всички тези неща, защото истината е, че няма значение кой те обижда. Дали е абсолютно непознат, човек, който не те познава и иска нещо от теб да те нарани, или много близък човек, брат, сестра, майка, съпруг, съпруга. Истината е, че ти си в контрола какво да направиш. Аз разбирам защо този въпрос е поставен и е факт, че повечето хора наистина се обиждат и по-сериозно се обиждат от думите на близките. Ние живеем с хора, с роднини и тъй като прекараме много време с тях и някои от тях, както е споменато, правилно са по-темпераментни, е възможно да кажат, да наговорят към нас неща, които или не мислят, или дори да мислят са казани в разгара на някаква емоционална ситуация. И наистина не е много лесно човек да успее да остане хладнокръвен, но всъщност това е единствено правилното, защото защо се обиждаме изобщо? Човек не може да бъде обиден, ако не позволи да бъде обиден. Стоиците са го казали, включително Елинор Рузвелт, мисля, че го беше написала съпругата на президента Теди Рузвелт в едно писмо до мъжа си. Човек е съучастник в обидата. Обидата е нещо, което ние приемаме в душата си, в себе си. Затова е и английската фраза, че offense is taken, not given. Ние приемаме обидата, тя не се дава, ние приемаме, т.е. ние се обиждаме, ние сами себе си буквално обиждаме. И това е така, защото приемаме думите на хората в тяхната чиста стойност, at face value, не знам, даже коя българска фраза е може би най-добра, но за чиста монета я приемаме, да кажем. А всъщност би трябвало точно обратно да направим, се замислим защо тези думи са казани, каква травма седи в човек също нас, който говори, за да говори по този начин, каква е и целта му. Защото ние сме говорили с теб, че много трудно човек да бъде обиден, ако е стоик, защото ако това, което му казвате е вярно, е по-добре той да го приеме за конструктивна критика и да промени нещо в себе си, за да се подобри. А ако не е вярно, значи вероятно човек, който говори срещу него, не знае какво говори, е някакъв лунатик, глупак, несведош и така нататък. Но да, когато става дума за близки и роднини, е малко по-трудно, разбира се, всичко това да бъде спокойно и балансирано приемано. Обаче, въпреки това, въпреки че тези хора са и много близки и че ние сме емоционално свързани с тях, ние точно това трябва да правим. Трябва много спокойно и калкулирано и логично да приемем думите, а не да влизаме в същата емоция, в която те се намират и да ги оставяме да ни повличат във водовъртежа на някакви словесни схватки и обиди. Райан Холидей има много хубава книга, аз съм я чел 3 пъти и пак трябва да я видя, защото е много добра. Казва се "Егото е твой враг" и голяма част от това, че ние се обиждаме, е защото егото казва: ама не е вярно, това е еди как си и аз сега ще ти кажа как е. Абсолютно ненужно. Няма нужда ние
първо да повярваме на тази обида, независимо от кого идва. И втория момент е, ние по-скоро трябва да се обърнем към човека, щом е близък, да питаме всичко наред ли е. Защо този човек обижда, защо този човек... Сега, ако си направил нещо глупаво и той ти каже, ти постъпваш глупаво, както ти каза, критика е, приемаш, подобряваш се. Но ако е обида или системно обиждане абсолютно ненужно, по-скоро проблема е отсреща и трябва да видим можем ли да помогнем. Това е нещо, което аз бих съветвал. Много е трудно, ако някой близък на сърцето ти човек или още човек от семейството, може дори да не е любимият ти роднина, но човек от семейството, който така че съдбата ти е дала като роднина, ти говори грубиянщини, защото безспорно някои неща са грубиянщини и целят да засегнат някога. Нали? Ти си миризливо, няма да казвам какво, или ти си буклук, или за нищо не ставаш. Ако това го чуеш, примерно от родител твой или от брат, сестра, детето ти, не дай Боже, това със сигурност е травмиращо преживяване и със сигурност е много неприятно, но всъщност истината е, че човек следва просто да се замисли какво в миналото на този човек го кара да говори по този начин, колко е щупен той, какво го е травмирало, какво го е направило този човек, който бълва змии и гущери и защо го прави той, и да се помисли как да му се помогне наистина. Няма какво друго. Няма да се обиждаме и да се хващаме на неговото хоро е контрапродуктивно за всички. Но много ми се ще тук да вметна, аз съм го публикувал и като отговор в канала ни, какво е казал Епиктет по този въпрос за обидата от близки и роднини. В Наръчник за живота, глава 30, между другото, четем така. Задълженията се определят най-вече съобразно отношенията. Това е много важно въведение. Ако става въпрос за баща ти, предполага се, че трябва да полагаш грижи, да му отстъпваш за всичко, да търпиш, когато те порицава, дори и когато те бие. Ама той е лош баща. Но нима е предопределено по природа да имаш добър баща? Не, само баща. Но брат ми е несправедлив към мен. Тогава придържай се към поведението, подобаващо за връзката ти с него. Не гледай той какви ги върши, а как трябва ти да се държиш, за да бъде твоят избор съобразен с естеството на нещата. Защото друг не ще ти навреди, ако ти сам не искаш. Ти ще пострадаш тогава, когато приемеш, че ти вредят. По такъв начин ще откриеш какви са задълженията от страна на съседа, гражданина, началника, ако свикнеш да вземаш предвид отношенията. Това е казал Епиктет и наистина ти не можеш да... никой не може да ти не вреди, ако ти сам не искаш. И ако не приемеш, че ти вредят, както той казва. Това е стоическия поглед към нещата. Да приемаме, че... хората са обзети от някакви емоции, че хората имат някакви травми като хора, че са им се случили някакви не много удачни неща в живота, че хората също така могат да имат някакви собствени сериозни, включително психически проблеми. Тук, когато във въпроса беше споменат, че някой е по-темпераментен или често изпада в обиди, това за нещастие, освен темпераментни хора, някой път са хора с зависимости. Много важна скоба, особено за България, за нещастие е често твърде валидна. Хора, които злоупотребяват с алкохол, с дроги или имат зависимости към хазарта или въобще към каквито и да е неща, които са ги закачили. И това са хора, които не знаят много добре какво говорят и не отговарят напълно за себе си. И ако говорим за такива близки и роднини, каквито почти във всеки български дом има поне по един, а някой път и повече от един, тогава вече нещата са много сериозни и тогава да се обиждаме е абсолютно ненужно. Това са хора, които страдат и хора, които имат огромен психически проблем. И нашата работа е да им помогнем първо да осъзнаят, че имат проблем, да стигнат те до признаването на проблема и оттам насетне заедно да им помагаме да вървят напред към решаването на проблема. Нищо друго не можем, разбира се, ако можем да ги подтикнем да отидат на професионална помощ на консултант-терапевт, ще е най-добре, но ние като техни близки, най-доброто, което може да направим е не да се обиждаме и да страдаме от думите им, а да страдаме за това, че те са зле и са болни хора и как да им помогнем да помислим, като ги вземем за ръка и им помагаме да върват по трудния път. Но това става само с много благост, кротост и желание за помощ на близките, което също е много стоическо. Обидите са абсолютно тук нямат място въобще в този разговор.
И мисля, че ако става дума за такъв случай, непременно трябва в друга насока въобще да се мисли и да се работи. Да, абсолютно. Аз ще допълня само, че тъй като и последната година особено стана популярно да се говори, но за съжаление не е нещо новост, домашното насилие. Има, между другото, и срещу мъже от жени, но по-честото е жени, страдащи от домашно насилие от мъже. Между другото, една статистика ми попадна скоро, беше европейското, свърши и статистиката гласи, че при загуба Англия домашното насилие нараства с, мисля, че беше над 40%, което е брутално и това за мен означава болни мъже. Много не ги оправдавам, но това означава и общество. България не е по-различно, въобще не сме толкова по-добре. Пуснах едно видео в канала на БГ Наука, свързано точно с домашното насилие от адвокат, експерт, учен, така че може да го видите, с главен асистент доктор Петър Топуров. Това, което искам да кажа е, че за стоиците времето е най-ценният ресурс и ако се види, че не може да промените човека, защото това е най-малкото, което може да промените, най-вече може да промените себе си, е да се отделите от този близък или роднина. Лично аз съм минал през подобен път да се махна от токсична среда, така че това по-скоро ще донесе положителни аспекти в живота, отколкото отрицателни, защото негативната среда, токсичната среда вреди много и дърпа назад, а времето си минава и живота тече. Хубаво е да го живеем спрямо добродетелите и да помагаме на хората, които искат да им се помогне. Как смятате, всичко, което беше дискутирано, кореспондира ли с вашия опит? Какви са вашите наблюдения с близки? Обиждате ли се? Помагате ли си? Коментирайте под видеото и се надявам, че ще стане както винаги една добра дискусия.